Здравейте хора, днес ще правим още една поредица на Mobile Monday. Реших да пробваме тази игра Office Ni. Така, тази игра е пиксел графика, което е яко. И така да започваме, да видим. Тук има някакъв калкулатор. Може да цъкам да си сметна задачата, да маня по... Можем ли да продължим? No save, видяхте го. Как прелетя? Да видим в информация. Your... От 8 часа до 14. Okay, I see him who pay order, do not pay and do not rise the payment. If you finish stuff next day. Това е, значи един час, значи да им дават паспорти и трябва да им плащаме на работниците. Иначе всеки час трябва да се плати с 10. Банкноти, 10 долара, парички. И така, а щом и отдолу ще писа по-малко други часове, и те часове са им намалени, иначе трябва да ви вземем от парите. Схванахте ли? Така, започваме. Play, меню. Добре, първи паспорт. Да видим. 5 час, 5 минус, значи даваме само 2. Следващия! Добре, значи 10, минус 2, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готово. Тук ни е телефончето. Ето, часа върви бързо, така че трябва да сме бързи. 10, 9, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Следващият! Часа върви много бързо. 10 е вече. Нямаме нищо в телефончето. Не платих на тоя. Следващия. Добре. Бил. Добре. 15 часа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово. Сега на този. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Следващия. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово. Платих. Следващия ден. И не се спрехме много добре. Плей, следващия ден. Добре, 10 часа, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Следващия, 15, 3 дни сте направо. Малко парички. Сега тук, имаме съобщение от бос. Добре. Значи не трябва да платим на Рик. Ето го Рик. Без заплата за теб. Ти си лош работник. На тази плащаме 10, на този само 5, на този плащаме 10,5 и на този плащаме малко, 10 часа, добре, Боб, 30, Билкин, колко часа, фак, върви много бързо, край, минахме този ден, пак не се справихме добре, следващия ден, 5 дни сте направи, добре, Лили, 5 часа, 1, 2, 3, 4, добре, на този плащаме така. Нещо тук, нямаме нищо. Този... имам от шефа. Боб. Боб, няма пари за теб. Само петич. Добре, значи на теб даваме така. Зелен печат. Готово. Добре, плащаме малко тук. Да, 15 часа. 2, 5. Значи 15. Колко часа? Фак! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Готово! Не се справя много добре в тази игра. Може да продължа, няма сейв. Добре, Лили Корвал. Добре, да видим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И едно от тук. Махам този ден. Да. Това не се бъде. Добре, още 2 дни ще направя. 1, 2, 1. Вземи ги. Добре, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Следващият. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Извинете, че мърдам камерата понякога. Следващия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15 часа. Още 5. Добре, и едно от тук, вземам тези. Само едно, следващият!
Bързо! Следващия! Бързо! То клипчето е кратък малко. Бързо! 15, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 1, 2, 3. Край! Още един път. Лей, добре, 10. Тон. Следващият! О, имаме съобщение цел. Елит, значи на елит не трябва да му плащаме. Джон. На Джон не му плащам. Ето, вижте тук му името. Ели също не плащаме. Дели може да му платим. Добре, на теб също ще. Край. Още веднъж и край. Хвала. Така, мисля, че споменах миналия клип, че ще правя поречен Papers, Please. Това е нещо като копирация. Добре, така. О, има съобщение. Бил, ето на то трябва да пътам. Добре, сега на теб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колко часа? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Не, вземи едно. 90. Пак мърдам камерата, съставям хора. Край. Много съм зле в тази игра. Я пак да видим в финалите. Още един път. Хай. Това. Боб. 1, 2, 4. Така, 15-4. Там. Така. Готово. О, имам съобщение от шефа. Вау. Хил, не трябва да ми плащам. Ханк! На теб не трябва да плащаме, добре. Значи те плащаме. 1, 2, 3. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. О, вземи едно, не 16. Добре, сега тук е платим. Извинете, пъхнах си просто малко под храната ми. Следващият. Край. Още един ден и съм край. Гледаме паспорта. Следващ. О, съобщение чефа. Works. Така, хора, благодаря ви пак, казвам 4 абоната. Това значи много за мен, но са малко, но пак значи много. Така, пожелавам. И също да ви кажа, ако харесвате клиповете ми и искате да видите още, абонирайте се за баща ми. Той прави също готини клипове. Името му е ВЛП. И така, приключваме на деня. Уволнен съм. Така, хора, това беше клипа на Office Days. Ще продължа поредицата. Това беше част първа. И понеже сте се поупражнявам малко на тази игра, не знам точно как се играе. Абонирайте се за баща ми, ако ви харесват неговите клипове. Абонирайте се за мен, ако искате още клипове. И пръснете бутона на лайка. Ако искате още клипове, напишете ми в коментарите за нови игри. И довиждане!